Кои са причините за появата на разширени вени в областта на долния крайник и какво трябва да бъде нашето поведение като профилактика и лечение? Здравейте, аз съм доктор Йовко Гюров и съм ортопед. Днес ще обсъдя с вас тази тема. Появата на разширени вени практически в всички случаи е свързано с генетично предразположение, така наречената слабост на съединителната тъкан, която е свързана с поява на разширени вени, на хернии в областта на пъпа или в слабините и плоскостъпие също. Тази генетична предразположеност се явява като фактор, който ако се комбинира с натоварване, свързано с право стоене, наднормено тегло, понякога при бременност се появява като първа изява на разширените вени по време на бременност. Така че комбинацията от всички тези фактори води до поява на разширени вени в различна възраст. Това, което трябва да се прави е по възможност да имаме активен живот, свързан с ходене, свързан с спорт, с клякане, с ставане. По този начин движението в долния крайник, кръвообращението в долния крайник се държи от мускулите интензифицирано. Когато имаме така или иначе разширени вени, е важно да имаме широки свободни обувки, поставени индивидуални стелки, предписан от колега съдов лекар компресивни чорапи с подходяща степен на компресия. Също така важно е да се каже, че колегите назначават и определени медикаменти, свързани с заздравяване стената на повърхностните вени, което е част от консервативния подход. И ако това не дава резултат, се преминава и към оперативно лечение. Така че има един комплексно състояние с комплексен терапевтичен подход.